пътеки. Частица твоя съм, навярно съвсем невидима в простора и нося своята благодарност за те и за добрите хора. И броня слановете древни, да видя твоето начало и слушам гласове на певни, как расла си и си цъфтяла. Градила храм, сиви и писала свещени книги, с ръка и мисъл, търпеливо, добре просветен да достигнеш. Била си първа ти държава, оперила до три морета, с царе за радост и прослава, щеда, прегърнали завета. А после игото жестоко и много сълзи и пожари, додето махне се порока извън пределите без жалост. Земя, страдалница велика, през вековете оцеляла. Земя, опазила езика и нравите добри изцяла. Тъй свидна се ми на душата и няма сила, дето може да счупи обичта, която родена е по воля Божа. Безумство е да нямаш памет, да забравиш миналото на рода си, да се откъснеш от корените си. Защото ако не помниш кой си и откъде идеш, няма да знаеш на къде отиваш. Без минало не може да има и бъдеще. България, по-древна от всяко предание древно, по-млада от първия вик на дете. България, душа разорана и звук от гадулка, съдба на съдбите ни, звън от метал. България, земя на бездена, усмивка и люлка, зараснала рана и боен сигнал. България, древна и млада, бъди благословена! Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на тържествения концерт, посветен на 3 март, национален празник на Република България. Предоставям думата на кмета на община Твърдица, госпожа Мария Гвоздейкова-Златева, за приветствие към вас. Добър вечер, скъпи граждани! 3 март е дата неподвластна на времето. Навярно, защото е символ на стремежа на цял един народ към свобода и на любовта към родината. Изстрадан подвиг за хиляди знайни и незнайни българи. Нека помним делата им и нека ги носим в сърцата си. Техният завет ни зарежда с чувство на дълг, на признание и гордост. Прекланяме се пред патриотизма и саможертвата на тези велики синове и дъщери на България. И нека не забравяме, че всички ние сме наследници на техния извисен дух, на възрожденският им план, на героизмът им, извоювал националната независимост и обединение. За нас българите 3 март 1878 година е въплъщение на едно ново начало, възкресение на един народ. Ден на заслужена национална гордост, защото българското освобождение не е подарено, а извоювано. Изгревът на свободата е пряко свързан с един чутовен връх Балкана. И днес Йош Балканът, щом буря захваща, спомня този ден, шуми и препраща, славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Честит национален празник! Уважаеми дами и господа, днешния празничен концерт ще вземат участие самодейните състави при народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1914
и социален дом град Твърдица. Вокална група Романс с ръководител Емил Минев. Клуб по спортни танци Яница с ръководител Йордан Йорданов. Певческа група и танцов състав при социален дом с ръководители Белчо Белчев и Иван Вълчев. Клуб за народни хора Балканско цвете с ръководител Ивелин Иванов. Гайдарски състав с ръководител Стоян Христанов. Децата от музикална школа с ръководител Станиела Азманова. Детски, средношколски и самодеен танцови състави с ръководител Ивелин Иванов. Приятни минути с нашия тържествен концерт и отново честит празник, българи!
и колкото да срещам красоти, за мен няма друга като тебе. България единствена свети. И колкото да свитам по земята, и колкото да срещам красоти, за мен няма друга. Thank you.
Това беше моритурско робство, Николино и мо, Николино и мо, ме турско робство, мори Анадовско, Николино и мо. Thank you.
не спах, колко думи смърках да се върна. Моите безгласни знаки, колко мъка ти живя, да се върна. Моите хубава страна, майка тако и жена, да привърна. Вот именно.
стаите. Ето се появи. Вики до Добрева. Тържествената джаля проверка по случай националния празник на Република България 3 март. Уважаеми съграждани, след миг предстои тържествената проверка на героите. Да почетем и помним героите от град Твърдица, дали своя скромен принос за нашата свобода и оставили нашата следа в историята на България. Участници в опълчението: Колю Павлов, първа опълченска дружина от Твърдица; Михо Димитров, пета опълченска дружина от Твърдица; Иван Славов, четвърта рота, седма дружина от Твърдица; Стефан Попов, четвърта рота, трета дружина, роден Молдовска Твърдица. Участници в доброволческите чети: Симеон Стойков, водач на чета, разузнавач от Твърдица; Стефан Стойков от Твърдица; Колю Пеев Бушнака от Твърдица; Величко Иванов от Твърдица. Още веднъж честит национален празник! Моля тържествен сигнал. Проверка почти. И колкото повече отминават годините, все повече се възвеличава подвига и саможертвата на загиналите за народна свобода. И когато сирените на нашата съда завият във времето, от дълбедините на годините изплуват имената на хан Кубрат, създател на първото държавно обединение на българите, Велика България; Юбиги хан Аспарух, родоначалник на първата българска държава на Балканите, загинал бой с хазарите през 701 година на брега на река Днепър; хан Крум Страшни, законотворец и дълновиден държавник, воин, приобщил славянските племена на Балканите; цар Борис
първи. Кръстител и обединител на българския народ. Цар Симеон Велики. Велик просветител, дипломат и изключителен пълководец. Издигнал България като политическа и военна сила в Европа. Цар Самуил. Организирал отбраната и защитата на България срещу византийското нашествие. Братя Асен и Петър. Създатели на втората българска държава. Цар Калоян. Издигнал международния престиж на България и разгромил непобедимите до тогава рицари и кръстоносци. Цар Иван Асен II. Български владетел, дипломат и пълководец. Цар Иван Шишман. Организирал и ръководил съпротивата срещу османското нашествие в България. Загинал в битката при Никопол. Константин и Пружин. Предводители на първото българско въстание против османските завоеватели. Архиепископ Петър Парчевич. Оглавил дипломатически мисии в преговорите между Австрия, Венеция, Полша и Украина за кръстоносен поход към поробените балкански народи. Георги Пиячевич, идеолог и военен ръководител на Чипрското въстание. Патриарх Евтимий. Сирма Войвода, бележити дейци на Българската православна църква, книжовни реформатори, вдъхновители на българския народ. Карпуш Войвода. Оглавил въстание срещу османското владичество през 17 век. Велчо Атанасов, джамджията. Капитан Георги Мамарчев, Георги Сава Раковски. Идеолог на Българската национално-освободителна революция. Степан Караджа, Хаджи Димитър, Ангел Кътчев, Матей Преображенски, Миткалко. Васил Левски, стратег и организатор на национално-освободителната борба, обезсмъртен в паметта на народа. Екзар Йосиф I, духовен обединител на българският народ. Георги Бенковски, водач на Априлското въстание в четвърти революционен окръг, убит от турска потеря. Васил Петлишко, Санко Тюстабанов, Бачо Киро, Поп Каритон. Христо Ботюв, гениален боец и деец на българското национално освободително движение, загинал бой с поробителите. Никола Обретенов, баба Тонка, Райна княгиня. Желю Войвода, Илю Войвода, Таню Войвода. Панаят Волов, Филип Тотю, Панаят Хитов, капитан Петко Войвода, отдали силите и живота си за свободата и независимостта на България, борбата против чуждото владичество. Щабс-капитан Антон Кожухаров. Загинал при форсирането на река Дунав при Свищов през 1877 година. Подполковник Павел Калитин. Командир на трета опълченска дружина. Загинал бой при Стара Загора при защита на Самарското знаме. Майор Чиляев. След смъртта на подполковник Калитин поел командването на трета опълченска дружина в боевете на връх Шипка. Редник Иван Апостолов, редник Ангел Атанасов и редник Иван Димитров загинали в тридневните боеве на Шипка. Митрополит Натанаил Охридски. Митрополит Методий Кусев. Димитър Поп Георгиев. Стоян Войвода.
Захари Стоянов. Чардафон Велики. Майор Райчо Никол. Дейци за съединението на Княжество България и Източна Румелия. Степан Стамболов. Строител на Нова България. Княз Александър Батенберг. Първо строител на новата българска войска и главнокомандващ на българската армия през сръбско-българската война от 1885 година. Капитан Рачо Петров, подполковник Данаил Николаев, майор Аврам Гуджев, капитан Олимпий Панов, капитан Атанас Розунов, ротмистър Атанас Бендеря, капитан Христо Попов, капитан Коста Паница. Стратези на сръбско-българската война допринесли със своите действия за победата на българската армия. Капитан Марин Маринов. Капитан Васил Данаджиев. Подпоручик Александър Стоянов. Портопей Юнкер Боян Ботев. Загинали геройски начало на своите войници по бойните полета от Сливница до Пиро. Доктор Христо Татарчев. Основател на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Гоце Делчев. Дамян Груев. Февел Христо Чернопеев. Борис Сарафов. Христо Матов. Пере Тошев. Пито Гули. Васил Чекаларов. Георги Кондолов. Капитан Стамат Икономов. Михаил Герджиков. Тодор Александров. Генерал Александър Протогеров. Иван Михайлов. Отдали целия си съзнателен живот на борбата за освобождение и национално обединение на българите. Генерал Михаил Савов. Генерал Иван Фичев. Генерал Васил Кутинчев. Генерал Никола Иванов. Генерал Радко Димитриев. Генерал Тодор Георги Тодоров. Генерал Стилян Ковачев. Генерал Степан Тошев. Командир на първата Софийска дивизия, завоювал блестящи победи при Гечкенли, Селиулу, Люлебургас и Чаталджа. Генерал Никола Тенев. Участник в Априлското въстание, опълченец на Шипка, началник на Македоно-Одринското опълчение, командир на Кърджалийския отряд, разгромил противника в боя при Балкан Тореси. Генерал Стою Братиславов. Генерал Климент Бояджиев. Генерал Атанас Насломов. Генерал Георги Вазов. Началник на източния сектор при штурма на Одрин. Под негово ръководство е осъществен пробивът и овладяването на считаната за непревземаема Одринска крепост. Генерал Иван Луков. Началник щаб на първата пехотна Софийска дивизия с голяма заслуга за успеха в Лозенградската, Люлебургас, Бунархисарската операции, както и за марша до Чаталджа. Генерал Йордан Бенедиков. Генерал Иван Сарафов. Генерал Павел Христов. Генерал Православ Тенев. Генерал Димитър Киров. Генерал Васил Делов. Командир на Хасковския отряд, освободителя на Кърджали и източните Родопи. Полковник Владимир Серафимов. Героят от Родопската Шипка. Отказал се да се оттегли от заеманата позиция, за да се спаси българското население от безчинствата.
капитан първи ранг Димитър Добрев, командир на отряд миноносци, извършили успешна атака на море срещу турски конвой. Мичман първи ранг Георги Купов, торпелирал от миноносца в дръзки турският Клайцлер Хамидие. Поручик Радул Милков и поручик Продан Таракчиев. Използвали за пръв път самолета като бойно средство в Европа на 16 октомври 1912 година. Поручик Христо Топракчиев. Генерал Радой Сираков. Генерал Спас Георгиев. Генерал Никола Рибаров. Генерал Иван Колев. Генерал Тодор Кантарджиев. Генерал Пантелей Киселов. Генерал Владимир Вазов. Генерал Калин Найденов. Полковник Иван Пашинов. Полковник Иван Петров. Поручик Димчо Гибелянов. Командир на рота, български боец, загинал в боя до Корно Караджово. Полковник Борис Дрангов. Храбър български офицер, военен теоретик и педагог. Български пълководци завоювали бляскави победи през Балканските и Първата световна война, обезсмъртили имената си в епопеите при Лозенград, Люле-Бургас, Бонар-Хисан, Одрин, Чаталджа, Карагач, Булаир, Шаркьой, Добружа, Тутракан, Силистра и Дойран. И 180 000 български бойни загинали по бранните полета. Генерал Владимир Стойчев. Майор Иван Гюмбабов. Командир на бронираната дружина от състава на Първата българска армия. Майор Любомир Ноев. Командир на парашутната дружина. Майор Панайот Гешев. Капитан Димитър Списаревски. Безстрашен летец-изтребител, извършил първия български въздушен таран. Майор Павел Павлов. Капитан Любен Кондаков. Капитан Иван Стефанов. Подофицер Атанас Кръстев. Поручик Веселин Рачев. Поручик Георги Кумюкджиев. Фелдфебел Иван Сомлев. Ефрейтор Никола Паскалев, картечар, загинал, унищожавайки вражески бункер боя при Стражин. Редник Ради Радев. Редник Симеон Мандърджиев. Проявили героизъм и загинали по бойните полета на Югославия и Унгария. Вечна слава на хилядите знайни и незнайни български войни, загинали за отечествените ни по бойните полета при Онгала, Варгийски проход, Ахелой, Цариград, Троянова врата, Одрин, Солон, Клокотница. Черномен, Търново, Никопол, Видин, Стара Загора, Шипка, Шейново, Трън, Триуши, Брезник, Сливница, Горголяд, Драгоман, Цариброд, Пирот, Лозенград, Люле-Бургас, Бунархисар, Одрин, Чаталджа, Караагач. Булаир, Шаркьой, Тутракан, Добрич и Кубадин. По долината на река Морава, Вардар, призовая на черна и червена стена, при Кота 1948 Доброполе и Дойран, при Ниш, Косово, Прегалница, Струма, Страцин, Стражин, Трава, Мур и Чаковец. Вечна слава на героите военнослужащи, загинали при охрана и отбрана на държавната граница на Република България. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операциите по поддържане на мира и при изпълнение на войския дълг мирно време.
И нека нашият земен поклон бъде най-свидният израз на святи чувства, що питаем към сияйната слава на войните, герои на България. Поклон, дълбок поклон пред паметта на героите, загинали за свободата на отечеството ни. В знак на признателност венци ще се поднесат от името на кмета на община Твърдица, госпожа Мария Гвоздейкова Златева, от Общински съвет Твърдица и от Средно училище Неофит Рилски, град Твърдица. Thank you.
Лили Неделчо, секретар на читалище Витисти Свети Юрия Методий на Квартита. Порет, председател на фундация Стоил Мойвода. Може ли още една сумчета, че бяхте минали? Ами... На къде ти си цигарата? Да. Минали ли? Празник! Как беше на шипка? Дес? Да, това беше. Да. Какво ще се празник и на вас? Мисля, че дошъл